Добър ден, намираме се в землището на село Трескавец, област Търговище, фирма Бимагро. На това поле имаме предложена съвсем същата биоблок система, както и на полетата на Агроелит. Тук в биоблок системата сме вложили бактерии за освобождаване на фосфора, бактерии за освобождаване на азота, бактерии за започвано плодородие, бактерии за хумусообразуване, много плесени гъби, така да поясня. Сега искам да ви предложа да изкараме едно растение да го разгледаме. Още от пръв поглед си вижда отново мощно братение, такова каквото трябва да бъде в момента. Ние искаме от растението да прави мощен корен, да се вкоренява, да търси веществата, да търси водата. Имаме и доста добра надземна част. Вегетативните части на растението са изчистени от болести, няма никакви патогени. Предстои още едно вегетативно третиране. Вече са напръскани с нитротрон, метилотрофна азот фиксираща бактерия, напръскане са с много органика, аминокиселини, фрея, алгома, водорасли, абсолютно всичко, което включва биоблок системата на Митровица.